Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Надявам се съдържанието да ви харесва и ако е така, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката. А сега да преминем към днешното видео, в което ще ви представя 22 факта за Реал Мадрид. Реал Мадрид е основан на 6 март 1902 година, след като тогавашният отбор Клуб Еспаньол де Мадрид се разделя на два различни отбора, един от които е и Реал Мадрид. Първоначално отборът се казвал ФК Мадрид. На 29 юни 1920 година крал Алфонсо XIII дава титлата кралски и така клубът става Реал Мадрид. Реал Мадрид играе своите мачове на стадион Естадио Сантяго Бернабеу. Стадионът официално е открит през 1947 година. Първият герб на отбора представлява смеска на инициалите на клуба MCF. През годините настъпват няколко промени, които водят до сегашния вид на герба им. Ел Класико е термин, използван за мачовете между Реал Мадрид и Барселона. Общо помежду си двата тима имат изиграни 207 мача във всички турнири, като Реал имат 85 победи, 80 загуби и 42 равенства. Алфонсо Албенис е първият футболист, играл както за Реал, така и за Барселона. С това могат да се похвалят и играчи като Роналдо, Луиш Фиго и Георге Хаджи. Първият трофей, спечелен от Белия балет, е през 1905 година, когато все още се подвизава като ФК Мадрид. Отборът печели Купата на Испания след победа над Атлетик Билбао. Реал Мадрид става първият отбор, печелил титлата в два последователни сезона. Това става през сезон 1931-32, което е и първата им титла, и сезон 1932-33. Друг любопитен факт е, че Реал Мадрид никога не е изпадал от елита на Испания в своята история. Мигел Муньос Мозун е треньорът, ръководил най-дълго Реал Мадрид. За 15 години начело на клуба той има спечелени цели 14 титли. Най-голямата победа на Реал Мадрид е срещу отбора на Барселона. През сезон 1942-43 в полуфиналния матч за Купата на Краля побеждават каталунците с разгромното 11-1. А най-тежката си загуба претърпяват срещу отбора на Еспаньол, като през сезон 1929-30 биват победени с 8-1. Най-много голове за Реал Мадрид има португалската суперзвезда Кристиано Роналдо. Той има забележителните 450 гола в 438 мача. А най-много мачове за отбора има друга легенда. Това е Раул Гонзалес със своите 741 мача с бялата фланелка. И като казах фланелка, знаете ли, че Реал Мадрид е първият отбор сложил номера на екипите на футболистите? Това се случило на 23 ноември 1947 година в матч срещу Атлетико Мадрид. Отборът на Реал Мадрид е рекордьор по спечелени титли на Испания. Те имат цели 35 трофея в Ла Лига, като вторият отбор в тази класация е отбора на Барселона с 27 титли. Клубът е и рекордьор по спечелени шампионски лиги. Те имат зашеметяващите 14, като имат двойно повече от втория в тази класация, който е Милан с 7. Реал Мадрид е водач и в друга класация. Те са отборът с най-много играчи печелили златната топка, цели 8, като това са Кристиано Роналдо с 4 златни топки спечелени с отбора на Реал Мадрид, Алфредо Ди Стефано с 2, а Реймон Копа, Луиш Фиго, Роналдо, Фабио Канаваро, Лука Модрич и Бензема имат по една златна топка спечелена с отборът на Реал Мадрид. Един много любопитен факт е, че през 1980 година на финала за Купата на Краля Реал Мадрид побеждава своя втори отбор Кастия с 6-1 и по този начин грабват трофея. Белият балет се е срещал с два български отбора в официални срещи. С отбора на Левски за кеш през сезон 1979-80, като испанците печелят и в двата мача, и през сезон 2014-2015 за Шампионската лига с Лудогорец, като отново печелят и в двете срещи. Според проучване на Харвардския университет няма по-известен футболен отбор в света от Реал Мадрид. В проучването се посочва, че отборът има повече от 228 милиона фена по целия свят. И последният факт от днешната класация е, че отборът на Реал Мадрид е признат от FIFA за най-успешния футболен клуб на 20 век.
Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, сложете един лайк и не забравяйте да се абонирате за канала и цъкнете камбанката, за да ви излизат известия. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.